До сега научихме как да направим завършена веб страница с различни текстове и изображения, но нещо и е липсва. Стил. Моята страница изглежда като страниците, които ти прави до сега. Черен текст, бял фон. Един и същи шрифт. Всичко е поставено едно над друго. Но ти знаеш как изглеждат други страници в интернет и че могат да са много различни. Разгледай различните цветове и размери в страницата на Кан Академията. Всъщност, да го направим сега. Сложи урока на пауза, и разгледай различни веб страници. С какво се различава всяка? Какво харесваш и какво не в техните стилове? Ще почакам. Важно е да видиш колко различни могат да бъдат веб страниците, защото скоро ще разбереш как да правиш своите веб страници различни. И ще искаш те да те радват, защото представят теб. Но също могат да радват и други хора. С всички тези веб страници трябва да научим цял един нов език CSS. Накратко от Cascading Style Cheats което е начин за дефиниране на стилове, които се прилагат към различни части от веб-страницата. CSS се вгражда в HTML-а, но не е HTML, Затова трябва да научим CSS като нов език и да не го бъркаме с HTML. Ще видим как можем да използваме CSS, за да стилизираме по различен начин своята веб-страница с шрифтове, размери и изгледи, но ще започнем с нещо доста забавно – цвят. Нека да променим някои заглавия на нашата веб-страница на хубаво тревисто-зелено. За да започнем, трябва да добавим так за стил Style към тага Head на нашата страница. Когато браузърът види това, ще си помисли добре. Всичко тук вътре е CSS. Ще използвам анализатора за CSS, за да го разбера, вместо анализатора за HTML. Тук вътре ще добавим правило за CSS стил. Правилото за стил има селектор, който казва на браузъра коя част от веб-страницата да стилизира и декларации, които казват на браузъра как да стилизират тази част. Ако искаме да зададем стил на всички заглавия H2 на нашата страница, ще напишем селектор H2 и ще добавим къдрави скоби. Увери се, че са къдрави, а не квадратни или кръгли, защото с тях няма да работи. Вътре в скобите поставяме нашите декларации, които имат свойства и стойности. За да променим цвета на текста, използваме свойството Color. След това поставяме две точки и сега трябва да дадем стойност. Трябва да кажем на браузъра какъв цвят искаме. Можем да напишем зелено и той ще го разбере. Защото зеленото е често използван цвят, но това не е зеленото, което искам. Аз искам тревисто зелено. Ако напиша тревисто зелено. Сега браузърът се обърка и направи всички заглавия черни, защото никога не е чувал за тревисто зелено. Ако искаме конкретен цвят, трябва да използваме така наречения RGB спектър, за който може би знаеш от часовете по рисуване. Не е нужно да си експерт в него защото тук имаме палитра за избор на RGB цветове. За да я използваш, просто замести това с RGB скоби и ще скочи избор на цветове. Можеш да местиш мишката в него, да избереш цвят и да видиш как цветът се променя в реално време, когато кликнеш върху него. Забелязваш ли, че тук има три числа, които се промениха в скобите на RGB? Това са компонентите червено, зелено и синьо, които правят нашия цвят. Добре, работата на този CSS селектор h който използвахме, е да избере всички заглавия H2 на страницата, за да можем да променим няколко заглавия, защото искаме всички тези заглавия да са зелени. Едно и също за всички заглавия H2, които можем да намерим на страницата. Ако продължиш да се занимаваш с CSS, може да научиш за много други начини за избиране на части от страницата, като например да избереш само едно от тези H2 заглавия. Може да направиш много с тези селектори, базирани на тагове. Да добавим друго CSS правило, този път, за да направим фона на бесно син. Как бихме отсветили фона на страницата? Кой так представлява цялата страница? Не е H1, не е P, не е Image. Остава тагът Body. Запомни, всичко видимо е в тага Body. А ако искаме да стилизираме цялата страница, трябва да използваме селектор, който избира този так. Така, записваме Body, Вместо Color ще запишем Background Color. Две точки. След това RGB скоби. Използваме избора на цвят и си избирам синю, което ми напомня за весели зайчета и облаци. Ето, погледни стилната ми страница. Има още стотици CSS свойства, освен Color и Background Color. Но тези двете са забавни за начало. Всъщност, след като приключа с това, си поиграй с цветовете на тази страница, за да стане стилът и повече така, както на теб ти харесва. Хайде! Този урок е локализиран на български от Сдружение Образование без раници с помощта на Фундация Америка за България, Skyscanner, Graffiti Studio и помощта на доброволци.